Както знаете, утре протеста прави 6 месеца. По този повод се събираме 6 часа на независимост. Не 6 и половина, 6 часа и после ще дойме на тук. Някой, ако не е разбрал, по повод рождения ден на протеста и ще има много събития утре и много послания ще отправим към ета власт, която трябва да си ходи вече. Hey!